Айде! Айде, Исусе! Какво са, хора? Добре дошли в днешното видео. Днес ще играем криеница, 3 човека. Имат 90 секунди да се скрият. След 90 секунди ще тръгнем да ги търсим. Почва видеото. Пробвайте да се абонирате за канала, лайк бутончето и по един коментар долу. И след малко започваме видео. Крием се, ще крием се, чай. Ще тече малко. Чакай колко се. Не знам. Още не нямаме. Такви неща да. Крием се сега. И кой последния е минал. Ама без това, без така, кой мине така, мине нещо е така, само е така. Много е тъмно вънка. И светкавицата, надявам се да не ми свети в очите. Очите да не ми светят като върколак. Не знам. Става малко. Крием се тук. Зад крастите. Зад крастите. Драго ще малко. Аз съм горе в дърво. Ай, да. И така, хора, почваме да търсиме. Защото огромно е, както казах. Ако съм го казал, ако съм го записал. Парка е много голям. И... не знам. Много е голям, вижте коста. И... така. The fuck? Гледайте, бе, хора. Влизам през някакви такива работи влизам. Не мога да ги намеря, бе. Тук съм сега. Той са малко. Ви сме сега. Не виждате колко вижда. Буквално не може да видите, но почти до светлината е парка. Той е голям. Тук се виждат така. Огромен е парка, не мога да намеря всичките. Трима човека трябва да открият. 3 човека. Ако ги открия, вижте какво си има тук. Това където сега ще се клатиш там. И парка приключва като цяло е тук. Тук тази част, другата част там, другата част там и по-другата там. Чувам някой, бе. Леко огромно голямо, бе, брат. Паднало на среднището тук. Голямо. The fuck? Това тук, бе. Защо няма никой, бе? Казах им да се скрият много добре, да може да не ги откривам толкова лесно, но нямах преди точно това. Да не мога да ги намеря вече 30 минути. Как се оплаших тук? Човек.
Излитах се да видя дали човека тук, където седеше там на пейката, дали ги е видял. Къде се крият. Надявам се вятъра да ми прави нищо, защото много лошо ако го прави. Надявам се да не се чува. Ето къде ще седял човека. И буквално чувам. И абе да не се качил на дървото, бе! Ето му даде. Ще пикам ще малко. Дайте малко, аз ще пикам. Ето казвам сега. Ама той няма вида. 100% не. Сега скрием се пак. Той бяга сега, защото сестрата ми вика. И да. Аз скрием се сега тук, правям си удобно малко тук, лягам си малко така. И ще виждаме се. Или сега пред вас. Защото се чул там, а там няма много... What the fuck? Къде сте, бе? Чувам, виждам някой, виждам. Или? Ало! Намерени! Айде, излизай! Излизай! Един от останаха още двама. Той сега там преди малко аз виждах го. Малко могахте го да гледате. Да. Не знам да могахте го гледате или не. 3 минути има. Гледате, че ще жита да могаш. What? Do you see one of people where is hiding? Да мисли той. Да пита сега. Тази един пита. Той пита тази един. Някой е видял ли нас? Да. Той имахме една-две минути. Интересно. Криме се. Нямаш право да го търсиш. Нямаш право да търсиш. Къде горе? Къде горе? Вай. Даже аз мислях, че си тука горе, да? Тука горе мислех, че си, ама ти си бил тука. Даже не знам къде беше. Къде беше? Да, е тука. И това беше хора от това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало, натиснете лайк бутончето, subscribe, камбанката и по един коментар долу. И следим вече следващия път.